В емисията ще видите. Днес стартира втория прием на документи за алтернативните форми на отопление на домакинствата. Цените на горивата тръгнаха отново нагоре. Племенникът на Майкъл Джаксън ще изиграе образа му в биографичен филм. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Община Бургас стартира днес втори прием на документи за участие в основната фаза на интегрирания проект по програма LIFE, който предвижда преход към алтернативни форми на отопление на домакинствата. Интегрираният проект българските общини работят заедно за подобряване на качеството на атмосферния въздух, предвижда за град Бургас да бъдат подменени отоплителните уреди на 1994 домакинства. Изпълнението се реализира в две последователни фази – пилотна и основна. По проекта за подмяна на отоплителните уреди може да кандидатстват домакинства от централна градска част – квартал Възраждане, комплексите Братя Миладинови, Лазур, Меден рудник, зона Г, кварталите Сарафово, Ветрен, Минерални бани, Банево, Крайморие, Горно Езерово, Акациите, Победа, Черно море и Рудник. Документите за кандидатстване може да се подават всеки работен ден на следните места. Община Бургас, деловодството на улица Александровска 26 от 8.30 до 17.15 часа. Културен дом НХК, енергиен офис на Община Бургас. От южната страна на сградата от 8.30 до 13 часа и от 13.45 до 17 часа и 15 минути. Първият финален срок за подаване на документите е 30 април 2023 година. При подаване на документите всеки кандидат представя за проверка на място личната карта на кандидата, удостоверение за настоящ адрес, само за кандидати, които кандидатстват за смяна на отоплителен уред в имот, който за тях се явява настоящ адрес. Документ за собственост на имота, за който се кандидатства за смяна на отоплителния уред. Нотариален акт или удостоверение за ползване, съгласно Закона за устройство на територията или договор за дълба и удостоверение за наследници, както и други приложими документи. Влюбените, които са решили да сключат граждански брак, вече могат да резервират дата, час и място за щастливия ден от дома си онлайн. Новото приложение е достъпно и от раздела за електронни услуги на сайта на Община Бургас. Идеята е да бъде спестено посещението на ритуалната зала и да се улесни записването на бъдещите съпружески двойки, като се използват възможностите на интернет от дома. 3 януари функционира една система за онлайн записване за сключване на граждански брак. Решихме да я пуснем, да я въведем всъщност от началото на годината, за да можем да равнопоставим всички младоженци. Онлайн приложението позволява на всички желаещи не само да запишат час и дата за сватбения си ритуал от разстояние, но и да подадат заявление за избор на ритуална зала или изнесен ритуал, като посочат мястото и да подадат всички необходими документи онлайн. През новата онлайн платформа още може да се направи и проверка за заетост съобразно избора на потребителя. Само за първата седмица отпускане в експлоатация на новата онлайн платформа вече има 160 резервации за дати за венчавка през годината. Новото приложение ще помогне и за точното планиране на възможните места, дати и часове за сключване на граждански брак. В предходни години на първата дата, когато започвахме работа, имаше опашки пред бюрото за записване за граждански брак, за да могат младоженците, които са решили през годината да сключат брак, да си запазят своята желана дата. Тази година всичко протече много добре, системата заработи чудесно. Системата е много удобна от всяко едно устройство, по всяко едно време, от всяка една точка на света. Човек може да направи своята онлайн резервация на svatbi.burgas.bg. През последните две години Община Бургас отчита ръст на подадените заявления за сключване на граждански брак. Расте и броят на желаещите за провеждане на изнесени ритуали.
За първи път през 2023 година междусрочната почивка за учениците ще бъде не един, а 5 дни. От 1 до 5 февруари включително. На 6 февруари започва вторият учебен срок, който за 12-класниците завършва на 16 май. Всички ученици от 1 до 11 клас ще имат пролетна ваканция от 8 до 17 април, а зрелостниците ще почиват по-малко от 12 до 17 април. Сред тях са и дните, когато празнуваме Велик ден. За най-малките от 1 до 3 клас учебната година приключва на 31 май. Учениците от 4 до 6 клас ще учат до 15 юни, а връстниците им в спортните училища до 30 юни. Учениците от 7 до 11 клас завършват годината също на 30 юни, като в периода от 1 юли до 30 август обучаваните в професионални или дуални паралелки имат допълнителни 2 или 4 седмици за производствена практика. Цените на горевата тръгнаха отново нагоре през тази седмица. Цената на бензина и дизела се е вдигнала с няколко стотинки. Още през уикенда литърът на масовия А95 е поскъпнал от средно 2 лева и 60 стотинки за литър, колкото струваше до петък. От неделя вече варира по колонките, като достига до 2 лева и 65 стотинки. За литър дизел цената пък е от 2 лева и 90 стотинки стигнала до 3 лева и 2 стотинки. Такова повишение се случва за първи път от месеци. След като миналия юли у нас бе въведена отстъпка от 25 стотинки на литър бензин и дизел за частни лица, цената на горивото започна плавно да се понижава по всички бензиностанции и онези, които въведоха отстъпката, а и на останалите. Припомняме ви, че отстъпката, за която бюджетът отпусна към 25 милиона лева, стана повод Еврокомисията да започне проверка срещу страната с мотив, че тя се е прилагала само за водачи с регистрирани в България превозни средства, а не за всички клиенти на бензиностанциите. Близо 530 000 фиша и над 52 000 наказателни постановления за нарушение на закона за движение по пътищата не са били връчени през 2022 година. Такава е стряскащата статистика за миналата година, която демонстрира защо ставаме свидетели на толкова много катастрофи с летален край, отговорните за които се съобщават като водачи с множество глоби, но пък по чудо все още притежаващи книжки. Оказва се, че немалка част от тези невръчени актове са за извършени от полицаи нарушения. От каране с неправилно паркиране, през превишена скорост, тъчак до причиняване на катастрофи. Във връзка с това служебният министър на вътрешните работи Демерджиев е пуснал заповед, касаеща всички областни дирекции на МВР в страната. Според нея незабавно трябва по районни управления да започне издирването на служителите в системата, които влизат в списъка с нарушители, но не са получили с години лично постановление. Какъв точно е броят на тези шофьори в редиците на МВР, предстои да стане ясно, тъй като използвания в министерското разпореждане език е доста императивен. Защо не се връчват постановленията на нарушителите и още повече на полицаи, може да се гадае. За униформените нарушители е ясно, колегите трябва едва ли не да се предадат едни други, което за мнозина в системата вероятно е неприемливо. Затова просто се изчаква глобата да изтече по давност. Тя е с максимален срок от 5 години, в зависимост от извършеното нарушение. И затова обикновено фишовете се връчват на извършителите, възможно най-бързо. Турция стриктно изпълнява изискванията на конвенцията от Монтрьо, противопоставя се на разрастването на войни в региона и навлизането на нови военни кораби в Черно море. Това заяви външният министър Мевлют Чавушоглу и призова воюващите страни да установят контакти. Анкара има отлични отношения и с двете държави. Ето защо не подкрепихме санкциите. Но разбира се, ние отхвърляме войната, стриктно спазвайки изискванията на конвенцията от Монтрьо. И дори стигнахме още по-далеч, призовавайки като член на НАТО към диалог с Москва, каза Чавушоглу, цитиран от анадолската агенция. Шефът на Турското външно министерство подчерта, че Анкара е против ескалацията на войните в региона и против навлизането на нови военни кораби в Черно море.
Конвенцията от Монтрео е приета през 1936 година. Тя запазва свободата на преминаване през проливите за търговски кораби, както в мирно време, така и във военно време, но режимите са различни за всеки. В същото време документът ограничава престоя в Черно море на военни кораби на нечерноморски държави за период от 3 седмици. При извънредни ситуации Турция има право да забрани или ограничи преминаването на военни през Босфора и Дарданелите. Племенникът на Майкъл Джексън ще се превъплоти в образа му в биографичен филм. Джафар Джексън, племенникът на Майкъл Джексън, ще се превъплоти в образа на краля на попа в биографичен филм, съобщават световните осведомителни агенции. Филмът, озаглавен Майкъл, ще бъде режисиран от Антуан Фукуа, режисьорът на Тренировъчен ден. Биографичната лента ще изследва сложния човек, превърнал се в краля на попа, се посочва в изявление, направено от компанията Lionsgate. Филмът ще включва всички аспекти от живота на Джексън и забележителните му изпълнения, благодарение на които той стана икона в музикалния свят. За мен е чест да вдъхна живот на историята на Чичо ми Майкъл, сподели на свой ред 26-годишният Джафар Джексън в Инстаграм. Ще се видим скоро, написа той, обръщайки се към феновете. Джафар Джексън е син на Джермейн Джексън, един от по-големите братя на краля на попа, басист и певец на групата Jackson 5. Подобно на Чичо си, Джафар се изявява от ранна детска възраст и започва да пее и да танцува още на 12 години. През 2019 година издава дебютния си сингъл. Ролята на краля на попа в Майкъл ще бъде неговият актьорски дебют. Снимките на филма ще започнат тази година. Продуцент е Греъм Кинг от Бохемска рапсодия, който казва, че Джафар Джексън притежава естествената способност да наподоби Чичо си и да му вдъхне живот. Майкъл ще бъде авторизиран портрет на краля на попа, който почина през 2009 година на 50 годишна възраст. Сценарият за филма, който ще бъде продуциран със съдействието на наследниците на певеца, е поверен на Джон Логан от Гладиатор и Авиаторът. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!